Няма основание България да бъде държана извън Шенген. Тази категорична позиция изрази председателят на Европейския парламент Роберта Мецола. Това стана по време на дебат в Страсбург за бъдещето на Европа. България трябва да се присъедини към Шенген и еврозоната, заяви премиерът Николай Денков в речта си пред евродепутатите. Председателят на Европейския парламент Роберта Мецола изрази пълна подкрепа за присъединяването на България не само към Шенген, но и в еврозоната. Тя разговаря с премиера Николай Денков в Страсбург. Мецола отбеляза разочарованието на парламента от отлагането на решението за приемането на България и Румъния в Шенген миналата година. По този въпрос сме изцяло на ваша страна, добави тя. Няма основателна причина България да не бъде приета в Шенген, след като изпълнява условията от 11 години. Искрено се надявам, че Испанското председателство ще положи всички възможни усилия, за да постигне съгласие между всички страни членки тази зима. Виждаме и насърчаваме усилията на българското правителство за изпълнението на изискванията за присъединяване към еврозоната. За мен е ясно, че това е възможно най-доброто решение за страната и за българите. Благодаря на България за помощта, която оказва на Украина. България изпълнила всички изисквания и трябва да се присъедини към Шенген. Това каза пред европейските депутати премиерът академик Николай Денков. Речта му бе част от общите дебати за бъдещето на Европа. България изпълнила всички изисквания за приемането и в шенгенското пространство. И всяко по-нататъчно отлагане е неприемливо и демотивиращо за нашата страна и за нейните граждани. Разбираме, че в момента самото функциониране на шенгенското споразумение е изправено пред сериозни проблеми, и много страни възобновяват проверките по границите си. Но не смятаме, че това може да бъде аргумент за неприемането на България и Румъния. С нашите две държави в шенгенското пространство границите на Европа ще са по-добре защитени и Европа ще бъде по-силна. Премиера добави, че ще запознае Европейския съвет с възможните отрицателни последици от ново отлагане на положително решение за Шенген. В отговор на обращението на Денков, много от евродепутатите призоваха да се сложи край на дискриминацията на българските и румънските граждани и поискаха съветът да гласува присъединяването на двете страни към Шенген преди края на тази година. Членовете на Европарламента приветстваха проевропейското правителство в страната и наскоро приетите реформи, но призоваха за бързи действия по отношение на използването на средствата от Евросъюза.